Здравейте, гледате Лице в лице. Вчера министъра на спорта Радостин Василев заяви, че в мандата на предшественика му е имало корупция в особено големи размери и трябва да му бъде отнет имунитета. За отговор на конкретните твърдения в студиото е Красен Кралев. Здравейте. Здравейте. Викани ли сте от прокуратурата, защото говорят за корупция в особено големи размери? Вие сте първият човек, казва господин Василев, на когото трябва да бъде отнет имунитета. Вашата безстопанственост е нанесла щета на държавата в огромни размери. Вижте, това са абсолютно празни приказки. Разбира се, че не съм викан, нито по тези теми са питани някои от хората, доколкото ме е известно, нито мене са викали. Въпреки сигналите, които неща, господин Василев. Така, значи, има се ред, по който един имунитет може да бъде поискан, и ред, по който той да бъде даден. За какво и на кого да го дам? Това са само просто едни празни клевети. Да, и хули, смята, които не са на базата на сигналите, вижте, които е дал в прокуратурата. Какви са? От една година ровят по кашоните и приказват едни и същи глупости, без да имат никакви доказателства. Сега ще стигнем в конкретика по темите. Аз съм готов да дам логични, свързани, аргументирани отговори на всеки въпрос, но съм отвратен от тази омраза и тази злоба и тези клевети, които се сипят. Имали ли сте някога конфликт с господин Василев? Ясно е, конфликт с него съм нямал, разбира се. Той има конфликт по принцип с спорта и с федерациите. Ясно е, че не мога да ни простя всичко това, което е направено. Нито 500 милиона, които сме инвестирали в спортна инфраструктура, нито стотината обекти, които сме направили, нито медалите, които печелихме по световни, европейски първенства и олимпийски игри. Виждате, само миналата седмица спечелихме, вижте, миналата седмица само имаме 5 златни медала, този уикенд от европейско първенство по повдигане на тежести, още 3 медала. 23 от всички движения. Те са направени, спечелени благодарение системна работа. 7 нови зали построихме за вдигане на тежести през последните 2 години. Затова ги имаме тези успехи. И когато нищо не правиш, продължение на половин година служебен министър, половин година редовно правителство, когато спорта очаква от тебе конкретни грижи, конкретни резултати и ти нямаш какво да се похвалиш, тогава почваш да рутиш предния авторитет, за да си изграждаш свой собствен. Добре, нека да ви попитам конкретни неща. 15 милиона лева, казва той, липсват само от спортните салони. Веднага почваме за физкултурните салони да говорим. Само да ви кажа, дам един пример как неговите тези се поднасят манипулативно. Само преди месец този човек се прави на разследващ журналист, полицай, прокурор, съдия. Няма такова време, в което един човек да раздава присъди, който няма право да ги раздава и да ги изпълнява, вероятно ще иска. Добре. Той. Така пак да се върна. Преди само няколко седмици направиха един клип в някакъв затворен вход по рутен на Зимния дворец, като казаха, че там са отишли парите за ремонта. В същото време ние бяхме направили пълен ремонт на новата зала, тренировъчна зала, дограми, покриви, топлоизолация. Това не беше показано. В момента, в който излязах конкретна информация, се спря да се коментира по този въпрос. Същото и с физкултурните салони. Така. Каква е там истината? Аз затова и благодаря, че ме поканихте да изясним, защото от времето на служебния министър се говорят някакви небивалици. По тая тема. В началото на 2020 година с постановление на Министерския съвет бяха отпуснати с 20 милиона за изграждане на 25 физкултурни салона, които са класирани по подредба на МОН. Бяхме разработили типови проекти, беше обявена процедура за участие, обявихме процедура по закона за обществените поръчки за участие на изпълнители за строежа. Предварителната цена, разбира се, беше много ниска. За един от салоните с 570 квадратни метра цената беше 860 хиляди. За по-големия салон 750 квадратни метра цената е 1 200 000. Сега такова съоръжение може да бъде направено за минимум 2 милиона и половина лева. Както и да е, тогава нямаше много желание за участие, но имаше обжалване на процедурите. Съответно, те се забавиха, спечелихме обжалванията пред компетентните органи и пуснахме на ново поръчката. Дойде месец, септември, през които се повтори поръчката. Тогава вече разбрахме, че в края на средствата, ако не могат да се използват до края на годината, така? Те трябва да бъдат върнати в централния бюджет и трябва наново да се провежда цялата поръчка. Тези средства нямаше да стигнат. Вече цената на желязото беше скочила. Тези средства нямаше да стигнат да се направи и половин салон по тези стандарти, както ви казах. Тогава в ЗОП има предвидена възможност за авансово плащане по договорите срещу 100% гаранция от страна на изпълнителя за авансовото плащане, гаранция за по време на целия срок на договора. Такива гаранции бяха предоставени, договорите се дават, те гаранции се предоставят в Министерство на финансите, проверяват се и така се извършва
плащането. Така, какво обаче се случи? След като проектите бяха предадени, вече трябва да има, поръчка за строителен надзор, за да могат те да почнат да се изпълняват. Тази поръчка трябваше да бъде направена от служебния министър, защото моя мандат беше вече изтекал, свършил. Вече мандата, да. Така. Това не е направено. Аз смятам, че служебния министър Андрей Кузманов тогава умишлено не го направи, за да има за какво да варят този казус с физкултурните салони, че не са построени по време на предизборната кампания. Това е за тези 15 милиона, за тях говорим. Говорим за 20 милиона, цялата поръчка е 20 милиона. Но 15 се губят. Там нататък не се губи нищо. Оттам нататък, вместо да си свърши работа служебния министър и да проведе поръчката за строителен надзор, той забави до късната есен. Тогава проведе поръчка, има избран изпълнител, има сключен договор за строителен надзор, но не му бяха преведени парите. Тоест договора не може да влезе в сила. През това време вече договора на фирмите изпълнители изтича. И той не е подновен от новия министър, тоест, Радостин Василев. Какво казвате с това? Тоест парите са налични, те са във фирмите, някои са върнали средствата, други имат съдебни спорове, вероятно ще имат със спортното министерство, за това кой е виновен тези проекти да не се случат. Има, България е правова държава. Има, ние сме спазили абсолютно всички процедури за провеждане на обществената поръчка, за сключване на договорите, за получаване на 100% гаранции за авансовото плащане. Оттам нататък някой не се е свършил работа с провеждането на поръчката. Тоест вие казвате, ако се губят тези пари, те се губят, има, защото... Те не се губят, всичко така, е там налично. Има не е свършил си това спор търговски между принципала, между Министерството на младежта и спорта, възложител на поръчката и съответните изпълнители. Обаче ние сме имали също друго през годините такива казуси, те се решават в съда, оттам нататък вече се решава кой е виновен, кой не е виновен, възстановяват ли се парите, плащат макар ли се недостойки. Разбрах за тези пари. Само да добавим, Василев казва, знаем всичко, как е станало, кои са фирмите изпълнители, кои са отговорните лица в министерството. Подал съм вече сигнал до прокуратурата, но по този въпрос толкова. Вижте, той може да подава, аз ви казвам каква е истината. Нека аз да попитам пък един въпрос. А кой ще възстанови, кой ощети от държавата? Дали ние, които сме си спазили правилата и сме искали да направим физкултурни салони или Кузманов, който не е направил поръчка под 1 милион, или тези хора, които възпрепятстваха да се изпълни този проект и сега в момента такъв салон за 2 милиона и половина не може да бъде направен. Обаче, министъра изнесе информация за обществена поръчка, която е била отменена, но въпреки това по нея са платени 500 хиляди лева. Парите ги няма. И не може да пусне нова така. На кого сте дали тези половин милион? Не мога милион да коментирам празни приказки. Нито има казано какъв е казуса, нито за какъв обект става въпрос. Нали, как да коментирам такъв казус? Аз твърде, че... Тоест, вие не знаете, вие половин милион не сте такива, дали няма за несвършена има работа. За всички пари, които са превеждани, има извършена работа, има съответно... Това е доколкото ме извършва. Няма такъв казус. Не може да има такъв казус. Добре, значи нямате спомен за половин милион лева обществена поръчка, която е отменена, но сте платили. Ама нека да каже за кой обект. Това не е конкретно. Надявам се, господин Василев, да ни каже. Еми, да дойде да каже, защото аз мислих, че вие ще ми кажете. И за Слоем. Как мога да знам аз някакви измислени неща, които се хвърлят празното? Това е една измислена цифра, която той е пуснал. Аз ви казах за две неща тук, които има конкретно. Зимният дворец лъжа, физкултурните салони лъжа. А корупцията в комплекс Септември, където имало незаконни сервизи, незаконни кортове. Вижте. Стадион Септември. Тръгваме за този казус също. Той е много сложен казус, нали, но се надявам, че ще успея да го обясня правилно, защото там нали, са специфична терминологията. За стадион Септември става въпрос за два имота, които са собственост на областна управа. През 2019 година, мисля, че беше, или кран 2019, получихме инвестиционно намерение за изграждане на нов стадион с капацитет 8000 души, спортни зали, басейн, тенис, кортове от футболен клуб Септември. Оттам нататък собствеността на тези имоти, извършахме проучване, видя се, че двата имота, където се намира стария стадион Септември, който не е годен за ползване, те са собственост на областна управа, като по средата имота е разделена от една ЖП линия, която е с отпаднала необходимост. Започнахме процедура, Министерски съвет прие решение през 2019 година лятото, с което областна управа трябва да прехвърли имота към Министерството на младежта и спорта. Като нямаме данни ни да сме влезли реално във владение на тези имоти, беше започната процедура по прехвърлянето, на която аз нямам данни да е била завършена. Пък по думите на Радостин Василев,
Те са влезли във владение преди няколко дена. Тоест, тази процедура не е завършена през този период. След това започнахме работа, тъй като тези имоти са неизползваеми. Идеята беше да бъдат получени от Министерството на младежта и спорта, да бъдат вкарани в едно дружество, което имаме създадено специално за тая цел, стадионите на ЦСКА и за Септември, Сердика спорта. И те вече да направят съвместен проект с футболен клуб Септември. Тоест на въпроса, има ли трети лица са получавали найми да до Септември? Чакайте да ви отговоря, нали, за какво става. Да, да, то е продължение на това, което ви питам. Нали, през 2020 година извършихме с НКЖИ процедурата по прехвърляне на парцела с ЖП линията. След това с Столична община се оказа, че тези парцели представят крайно ограничени градоустройствени параметри за строяването. Това от своя страна силно редуцира възможността да се построи стадион на тях. Трябваше да се добавят допълнително два парцела, които са собственост на Столична община. Вече през 2021 година започнахме разговори и процедури за прехвърлянето на двата съседни парцела от Столична община към Министерството на младежта и спорта. Мисля, че гласуването в СОС пропадна и тогава вече мандата ми беше свършил. Вече нямам информация как са продължили оттам нататък да се свършат, да се движат нещата с този проект. Ако това, което Росим Василев казва... Това е конкретният ми въпрос. Получавали ли са трети лица наймите от тези има? Ние не сме, вижте, ние не сме влезли във владение. Тоест, аз ви говоря за това са процедури, които сме извършили по прехвърлянето на тези имоти. Министерството на младежта и спорта, включително и по думите на Радостин Василев, те не са, Министерството не е влязло във владение. Ако има някакви, не сме уведомявани, че има такива ползватели. Ако имало е някакви ползватели на тези имоти, то техните взаимоотношения трябва да се търсят с областна управа, които са реалните собственици били до влизането във владение на имота на Министерството, което се извършва реално по думите на Радостин Василев преди 10 дена. Добре, казвате, там нямам отговорност. Не знам кой е получавал наймите, какви са незаконните обекти. С грижата на добър стопан, ние сме работили година и половина да се реализира този инвестиционен проект. Тази язва в центъра на София да бъде примахната. Имаше сериозни инвеститорски намерения от господин Чандъров, който е президент на Септември. Може да го питате. Имаха намерения да правят, нали, казах, басейни, спортни зали, тенис кортове. И тръгнахме тази процедура да укрупняваме парцелите, за да може този проект да бъде реализиран. Мандата свърши, оттам нататък има служебен министър, една година управляват други хора. Добре, а вие казвате, цитирам ви, публична тайна е кой хаштаг инсталира Радостин Василев на поста спортен министър. Моля ви се, няма да влизам аз на неговото ниво. Ама вие го написвахте. Вие сте го написали. Няма да влизам на неговото ниво да казвам. Спортните хора всички знаят за какво става въпрос. Кой го инсталира, какви са му задачите ми, питайте ги, ще ви кажат. Ама аз ви питам вас, защото вие го казвате в поста си. Няма да влизам на неговото ниво да коментирам това нещо. Така, а какво ще кажете обаче на финала? Ако ви извика прокуратурата и ви поиска имунитета, ще си го дадете ли? Вижте, има, разбира се, че ако има, нали, доказателства за извършено, първо, трябва да има доказателства за извършено нарушение. Второ, те нарушения да са с, нали, да са с формата на престъпление, нали, тогава вече, ако се поиска, разбира се, че ще го дам. Аз няма от кого се притеснявам. 7 години сме работили за благото на спорта, 7 години сме инвестирали, сме направили много обекти. Разбира се, че няма безгрешни хора. Разбира се, че не сме, че сме допускали някъде грешки. Може да има административни грешки, има административно наказание, има предвидени такива. Казвате ли, че не, всичките обвинения за огромна корупция? Няма корупция, няма извършено престъпление. Фантасмагори ли са, измислици ли са това, това което твърди и Василев? Всичко това нещо са хули и клевети, които няма. И нямате никакво обяснение, защо го прави. Съвсем безпочвено той си измисля имам корупция. Имам обяснение защо го прави. Защо го прави? Питат какво се случва или не се случва в неговото министерство. Защо клубовете не са им увлечени пари? Защо федерациите не си получават пари? Защо сега пускат от тотото са обявили една поръчка за 2 милиона за реклама в метрото? За справка, BTV за цялата минала година е получила 4 милиона за реклама от спортния тотализатор. За същите пари, които се дават в метрополитена, може да си поръчаш примерно 50 билборда в София, 300 в цялата страна, с които да се рекламира тото. За това да не го питате, защото никой не го пита. Вашето мнение е, че той говори тези неща, да не го питате, защо да е затворен зимния дворец. От себе си, така ли? В наше време не е затварен зимния дворец. Хората тренираха. Може да питате състезателите как се прави елитен състезател като Александър Фейгин да влиза в топ 10 на световно първенство. Добре, благодаря. Вършаме си работата. Благодаря за този разговор.
някои пъти се прекалява границата на политическото говорене и се минава в клепане и клеветене на опонента, което не е достойно. Благодаря за разговора. Аз ви благодаря.